coming. Don't horse it. It's a nice one. Oh. Stick the rod tip so it doesn't abrase your. Yeah. Good one. Over 30 inches, easy. Давай, Ильянский. О, бел пасмай. О, какъв дърт. Какъв дърт. Чекай. Не бас. 5 паунда конец. Човече, гледай. Това е скулфиш, човече. Те са тука. Давай. Ще ядем, Плъст Whitebass с крем. What a beast. Къпим, ребятата. Дай да сложи аз някакво по-малко обаче. Сериозно има долу няколко хубави. Кол от куста? Ей го е, он е хвана пак. Мали риба? Не. Абе, знаеш то не кълве, бе, човек. Това само от кола. Как се казва, бе? Поделните деца. Има сериозна риба долу. А. Няколко. Ей, отказа се. Отказа се, да. Стана ли? Да. Това си добра. Браво, Любак. Това си добра. Това си добра, най-сетни нещо. Охо-хо, Whitebass. Дебел, дебел. Good times. Аз ти кажа, че трябваше да пинем. А добре, явно са епизодични риби, гледай, че не. Там са, бе, човек. Не там са, ама трябва да... Чакай да го снимаме. Чакай да го снимаме, бе. Викаме. Така ме се вижда много. Аз имах добър удар, като ми пала. Се ти! Като ми взе червия, си ми пала. О, дебе, малко. Сега сложа на глава имаш ли рибе? На опашка беше, само часто да пъча сложа бели червей. Няма смисъл да... Браво, браво! Аванса, аванса! Аванса! Убери всичко.
get on your knees, buddy. Добре, това е добре да се чува. Искаме. I hope it's not a carp. Не, това не подава въобще. Няма обръщане, а? Ево. Ще я се обърна, няма как кой. Само ги дръж това. Дете. Окей, окей. Не тук, мане. Не за дълго. Може и да е штуката. Как обърна, как обърна посоката, браво. Обаче, обаче го видя и вика така тихо-тихо и по едно време, две минути по-късно фанай го засече. Доста време го мори да му клъвне. Видеха, видех го, аз маркирах го. 27 feet? Не. 13. А, окей. Okay. 13. Какво е това животно, бе? Спокойно, че дойде. Окей, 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 окей. Не, далече много според мен. Не, не, тук е. Ходи да вземеш онова, дето е за щипката. О, да. Идва, идва. За шейната е фанат. На шейната? На шейната било хванато. О. Донеси шейната. Човече, каква е тази риба, бе? Whatever it is, it's big. Видяхте ли? Не, не. Не да си. Пак извади в окно много. Това е штука според мен. Ой-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Gain a little bit. Coming, coming. I just wanna see it. Штука. Доволна. Whoa. Don't horse it. It's a nice one. Stick the rod tip so it doesn't abrase your. Yeah. Good one. Over 30 inches, easy. Ще ми счупи зайца. Няма ти счупи зайца. Two pound test. On the Swedish pinball. На Акме. Кастмастер. Кастмастер. Окей. So, we got hope. It's hooked good. The tip of the mouth. Може си го лова до утре. Well, 2 pound test is 2 pound test. Only so much you can gain on it.
It's here. Окей, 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 окей. Бъркай. Как да бъркна, човече? Бега, наш. Чакай, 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 остай го малко се. Да го насочим, трябва да го насочим по някакъв начин. Аз не мога да я дигна. Окей. Окей, уей, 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 уей. Чакай, чакай, ли? Аз се държа спокойно. Не мога бе, конете, че ще го скъсам. Няма, аз не го хорсвам в момента. Ба, тя не може изобщо да влезе, да пробивам ли още една дупка? Не, ще я оправим, ще я оправим, чакай. Леко ще там има едно пребано в окно. Да, аз държам така. Това челет има. Уморена е по принцип. Уморена е, ама... Уморените коне ги убиват. Ще е налепило. Уморена ми гъза. Сега ако ма ще канджа, ще е да бъде много по-различно. Да сме извадили? Вижда ме страх да я бръкна с това, защото... Да сме извадили, бе. Да не я... Ти не мога да отсееш по стада, точно това. Знам. Ако успеем да я насочим нагоре малко... Не, чакай. Тя ще дойде. Бръкни с това, човек. Човече, с ръка бръкни. Това ни е за отпад. Аз ако съм ще бръкна. Закрим ни се пак, аз не виждам какво става. Еми точно тук, че и аз не виждам какво става. Ето тук е, тук е. Не за... Хора, внимавай. Това е. Гледай. Добре. Ай. Браво. Окей, poor man's lobster coming up. Айде, браво. Де, чай да измерим, че използваме новия метър. Оп, да не щупим върху на края на финала. Къде ти телефонкина? Трябваш да я снимем с това. Добре. So many tip-ups, so many jaw-jackers and still it decided to take the smallest bait. Classic. Ай се, в този до този метър. Three. Ето, така. Чакай малко. Нещо се отцъкли ми. Не ми се виждат ръцете. Ако искаш, нанежи си. Бе, ти папите, що не работи, бе? Еми. Добре ли, крива ли? Браво.